На мен се пада чета да ви представя Neda. Neda е CTO на Power to Fly, един стартъп в Ню Йорк, който подпомага жени да започнат работа в IT. Освен това, се е върнал в Бургас от няколко години, за да развива IT средата в Бургас и предприемачеството. Така се запознах с нея на едно събитие на Start Smart. И определя себе си като човек, който превръща кафето в код. Не, да. Здравейте! Ще ми бъде малко апхил след първата презентация. Така както каза Ели, аз съм Chief Technical Officer на Power to Fly. Това е една веб-базирана платформа за намиране на работа, най-вече за IT хора, remotely. Тоест, нашия екип се състои от developers, DevOps, primarily. Съжалявам за английския, сигурно ще го вмъквам без да искам, защото просто в принцип през по-голямата част от времето си говоря на английски. Даже може би за първ път говоря на български пред хора някога. Така че ако кажа нещо идиотско или нещо вмъкна на английски, е просто необходимост. Интересната част тук е, че аз съм също програмист, но в миналата една година работя като CTO, което малко ме е отдалечило от писането на код, но не много. Примерно вместо да пиша код всеки ден сега, пиша код няколко пъти в седмицата. Така. Първият ми ток, който исках да направя или който бях предложила тук, беше Microservices with Scala, но това е малко специфична тема. Затова избрах една тема, която много се надявам да ви бъде интересна. Zero Downtime Deployment with Relational Databases. Така. Минавам едно ниво доста по-нагоре от кърнала и от контейнерите. Сега, колко от вас тук са web developers? Окей, супер. За останалите, надявам се, че това, което ще ви представя е на достатъчно разбираем език и няма да бъде чак толкова скучно, пък и това е една тема, която е доста приложима според мен в повечето бизнеси в днешно време. Така. Както казах, за Power to Fly, това не е темата днес. Ако някой се интересува, може да се свържи с мене в LinkedIn и както и да разгледа Power to Fly, ако има някакъв интерес. Така. Сега. Защо е проблем деплоймента, който включва Relational Databases? Сега. Първо да кажа, че днеска няма да се фокусирам върху deployment in general. Тук ще се фокусирам много специфично върху проблема, който се създава, когато имаш фактор Relational Database. Така. Имаме web апликация. Една типична web апликация в днешно време не може да си позволи да има Downtime. Какво ще рече това? Тя трябва да бъде highly available и scalable. Малко buzzwords, които съм убедена, че повечето от вас са запознати. Тази картинка ви я представям, защото това е един типичен сетап на, примерно, една от апликациите, с които работя в момента. Всичко е деплойнато в Cloud и, namely, Amazon Web Services. Така. Какво е включено тук като компоненти? Load balancer с един кластър от Web Servers, App Servers. В един момент стигаме до Database Layer, където има доста възможности. Amazon RDS е на спейса, който менеджва Relational Databases. Може да имаме MongoDB, може да имаме много други неща. Няма да се спирам тук. В картинката има M1, M2. Това обозначава сайза на сървъра в Amazon. Няма да влизам в тези детайли. Въпросът е следния. Когато имаме deployment, ние не искаме да имаме downtime. Тоест, ние искаме нашата апликация да си работи и да посреща реквестите на юзерите, а в същото време в бекграунда ние да си апдейтнем кода. Да си направим деплой на нов код. Нали така? Хубаво обаче, аз няма да говоря тук за blue-green deployments или canary releases. Това е по-скоро свързано с the overall deployment process. Той е доста по-лесен за менеджмент, защото там вече има много неща. Може да си направите Ansible playbooks, etc. И там нещата не са сложни.
Защото може да имате един кластър от сървъри и да деплойвате кода на един сервер инстанс, докато другите се апдейтват. И винаги да имате поне един сервер или два, или зависи там в каква група сте ги сложили в кластъра, която да посреща съществуващите requests. За да си менеджвате сешъна, може да имате memcache, може да имате Redis или някакъв друг механизъм to make sure that people don't get dropped while things are being updated. Сложната част е с база данни. Защо? Защото разликата, ако имате MongoDB или някакъв друг non-relational database в вашия микс, най-вече най-големите разлики между двете са в това, че Relational databases, aka SQL databases заради диалекта на езика, имат строго дефинирана скима. Нали? Тя не може да се промени динамично. Ти трябва да я шатнеш down, трябва да я апдейтнеш по някакъв начин. Те са тейбъл базирани и имат скима. Това са двете най-основни неща, заради които това на нас ни създава проблем. Тоест аз, ако трябва да променя един от тия tables, to add a new column or to drop a column, аз трябва да променя това нещо на schema level. Двете огромни разлики. Съжалявам, че тук съм сложила тая картинка за Document Data Model, защото може да имаме много други неща. Key Value Stores. Нали. Не го гледайте в някакъв голям детайл, но двете главни разлики са в това, че Relational Databases are highly structured tables. They're highly structured, they've got a predefined schema, and it's very rigid. Да се върнем към бекграунда на проблема. Ние имаме една апликация, която обслужва клиенти. Ние не можем да имаме кой знае колко даунтайм. Давам пример с нашата апликация, в която една компания си прави профил на уебсайта и започва да си попълва информация за профила. Ние не искаме този човек да го дропнем по средата на това, докато той си попълва профила. Изведнъж да го дропнем и да му кажем, сори, нали, майна, обаче тук някак да... Нали, това дет си го писал, отива в коша. Няма как да стане. От гледна точка на бизнес. Това не е acceptable в днешно време. Трябва да сме много внимателни какво правиме, какви операции правиме на базата данни в реално време. Сега аз няма да влизам тук в различните видове бази данни или различните видове replications, които биха могли да съществуват. Давам пример с това, че ако искаш примерно да създадеш индекс на таблица. Така. Ако искаш да добавиш индекс на една таблица, ти не можеш да, примерно таблицата компания, аз създавам нова компания. Ако искам аз да създам индекс на тази таблица, не може някой в момента да я ползва и в същото време аз да правя този индекс. Тези две неща няма как да станат, защото ще се получи един блок. Сега това много зависи също, естествено, от специфичния дейтабейс. Дали е MySQL, дали е Postgre, дали е Oracle. Нали? Всяка една от тях си има различни policies on locking tables on different operations. Като цяло има много други детайли, в които няма да влизам. Какъв е проблема тогава? Че когато ти създаваш една веб апликация в едно или друго време, ако тази веб апликация има relational database changes, this might result in downtime. Okay? It may result in downtime because of the changes that you've made in your code, especially to the schema. Това, което мисля да направя сега с вас, е да ви представя един начин, по който този проблем може да бъде разрешен. На доста хай левел е, опитала съм се да не бъде специфична към някой определен technology stack. Сега, тук в следващите стъпки правя един assumption. And I'm assuming that you do use database versioning, you are familiar with database migrations, and you are familiar with writing some kind of code. На един от проектите, с които работя в момента, ние използваме един тул, който се казва SQL Alchemy и той е специфичен за Python Stack. Okay. Вие може да използвате Liquibase или някой друг тул, който е специфичен, ако сте в Ruby, може да имате built-in migrations, etc. Така. SQL Alchemy е ORM layer. ORM layer, с други думи, това е един модел, който мепва към някаква таблица, една, две или три, зависимост кой как си го дизайне. Също така, ние използваме Alembic
като тул, който генерира самите migration. Тоест ти имаш един модел, който представлява, да речем, една таблица, в случая 1:1. Ако ти искаш да добавиш нова колона към тази таблица, добавяш нов variable в този модел, той е object, SQL Alchemy, като го ранне, ти го превръща в SQL that you need to run. А Limbic ти прави migration. Ако искаш да си промениш това нещо, трябва да генерираш нов migration файл, който да генерира ти SQL statement, за да се получи разликата. В момента навлизам сега в някои специфики. Тези examples, които давам, по-нататък, стъпките, които давам, те са малко по-специфични към Postgres, не само защото това е the relational database of my choice в повечето ми проекти, но и защото е доста разпространена. My feelings about Windows and Microsoft products също няма да споделя с вас. Така, ако използвате MySQL или някой друг variant, Oracle, Sybase or whatever, има други migration tools, с които евентуално може да работите, но като цяло стъпките са едни и същи. Проблема е един и същ. Независимо дали твоя technology stack е .NET, независимо дали то е Scala, Python или PHP. Имаш web апликация, която състои от код, някакъв фреймворк евентуално, имаш някакъв леер, който говори с базата данни и тези неща, когато се промени кода или се промени дъскима, те трябва да бъдат деплойнати to production at some point. Така. Най-важната част, с която мисля да си тръгнете от тук, от този ток, ако нищо друго от тези огромни blocks of texts, ugly blocks of text, ако не ви остане нищо друго, е това, че трябва да се планува database migrations. Това е някакъв друг майндсет. Това е горе-долу, както когато някой отива от обикновен development към test-driven development. Това ти променя начина на мислене и начина, по който ти работиш. По същия начин е, когато ти се налага да имплементираш Zero Downtime Database Migrations, ти трябва вече да започнеш да мислиш за това нещо в момента, в който си пишеш кода. По същия начин, както го правиш, когато си пишеш тестовете, преди да започнеш да пишеш кода си. Отнема доста време, но си заслужава. Така. Даваме пример. Кои са случаите, които могат да ти направят, да те форснат да имаш Zero Downtime Deployment, ако не направиш нищо? Казвам, един deployment процес се състои от това да си екзекутираш migration скриптовете и след това да си деплойнеш кода. Нали така? Не казвам специфично кой как деплойва. Дали си с Docker, дали си с Sensible Playbooks, дали ще си по някакъв друг начин, дали ще деплойваш in the cloud или някъде другаде, няма значение. Ти имаш стъпки. Екзекютваш се migration scripts, деплойваш си кода. Или деплойваш си кода, екзекютваш си migration scripts. Това са стъпките, зависимост от ситуацията. Трябва да промениме една колона на таблица. Да добавиме нова колона към една таблица. Това е лесно, нали така? Защото това е нова... it's a new thing, right? It does not impact your existing code. It does not impact your existing data. It's a new thing, right? You can add a new column, right? And let's say that we have the case where I have to add a new column to my company's table that's called status. Аз мога да си добавя този нов колум и да си деплойна кода в същото време. Да, обаче, what will happen if, for a brief moment, your code is deployed, but the column isn't there yet? Какво ще се случи? Зависимост пак от начина, по който деплоймента ви се случва. По принцип, adding a new column shouldn't be a problem and shouldn't cause you downtime. But just to be on the safe side, това, което може да направите, you add a migration to create the new column, deploy the new code with this migration after getting through the process. Ранвате си migration to create the new column, and only then you add your code that uses the new feature, the new column, and then you ship it. Тук има някои тънки стъпки, защото тук в този голям блок от текст аз не говоря за тагинг. Нали? Защото по принцип, ако migration кода ви е част от кодбейса. Тоест, както в моя случай имам проект, в който аз използвам Limbic или използвам Ruby, който има built-in tool. Всички migration scripts, те са част от нашия кодбейс.
Примерно има една апликация и тя, всеки един code change е в същия tree, както и migration-а. Тоест аз не мога да ги върженвам separately. Ако аз използвам Git, ако аз си тагна кода с Git, като версия 3.7.1, тя ще включва всичко. Тя ще включва кода плюс migration-а. Те не са две отделни неща. Тънката стъпка, която не е описана тук е, че всяко едно нещо, което се деплойва, се тагва отделно. Тоест, ако аз имам днеска, примерно аз правя релиси 2-3 пъти в седмицата. Би искала да правя по няколко пъти. Понякога every commit is a release. Нали? Ideally, на Lean Startup. Това означава, че аз първо трябва да напиша migration скрипта. Трябва да го тагна, като примерно release 3.7.1.a и да го деплойна. С това трябва да си променя кода, да го тагна отделно и после да го релисна и да го деплойна. Тоест тази е тънката стъпка тук, когато човек започне вече да го пише в реално време, е да си тагва всяка една от тези стъпки constitutes its own tag. Да добавиш нова колона е един от доста лесните случаи. Обаче имаме доста по-сложни неща, които могат да ни се случат. Имам съществуваща схема и аз трябва да направя някакви промени на тази схема. Да, обаче в тази схема има съществуващи данни и има код в реално време, който си говори с тази схема. Инсъртва, апдейтва, прави си някакви CRUD operations. Дам пример с някакъв OLTP, примерно application, transactional. Но дори да е analytical, горе-долу пак е в същия ход. Това е доста по-сложно. Защото ние имаме съществуваща колона, която трябва да й променим типа. Давам пример с едно от хубавите неща, което съществува в Postgre, че може да имаш JSON column. Хубаво, обаче аз съм имала една колона, която е била тип текст, аз сега искам да я сменя да стане JSON. Окей. Сега обаче аз в тази текст колона вече имам и данни. Добавяме migration, да сложа новата колона. Тоест аз добавям нова колона първо, шипвам го това нещо. Това е един релиз, един таг, един деплой. После добавям migration, за да вкарам данните от текст колоната в новата колона. Зависимост от това колко данни има, може да бъде направено на chunks, защото това ще може да ти отнеме доста време. Нали? Някакъв bulk up insert. Така. Друго интересно нещо е, че трябва да се добави trigger, който всеки път, когато вкараш данни в колоната текст, той трябва да вкарва същите данни в колоната JSON, новата колона, която сме добавили. Окей, и за този тригър говоря тук. Тук е един малък Ruby example. По принцип, тригър може да си го вкарате както си искате. Ако искате на database level, в зависимост от фреймворка, който използвате и така нататък. Добавянето на тригъра пак е отделен релиз. Шипва се. Оттам нататъка вече имаме малко промяна на кода. Тук е вече, може би, в тази стъпка 3 е the trickiest part of all. The trickiest part of all is getting your code to work with both the new column and the old column. In phase 4, you rename, you do a bit of renaming, you ship again. In phase 5, you remove the hex and you ship it. First, we wanted to change the type of the column. Case number 3, I want to rename a column. Both of these constitute changes of existing data or existing schema, right? So in case number 3, by now you've gotten the point, is that you're going to have to go through a series of steps and phases. It's not a straightforward thing. It's not just a simple click and release and there we go. No, what you're going to have to do again is go through all of these steps above. So renaming a column is going to constitute of creating a column with the new name that you want, adding a trigger, and that is a very important part because you want to fill the new column as the new rows are created in the old one. Otherwise, you're going to end up missing some data. Okay. Then you have to migrate all the current data. As we mentioned, that's not going to happen in a single step in the case where you have thousands or hundreds of thousands or millions of records because it's going to block your RDB. You have to change your code to use the new column. Keep in mind that each of these steps is its own tag, its own release, right? It may differ
from implementation to implementation, or depending on your technology stack and deployment process, but at some point, for sure, everything you release is a tag, right? Regardless of whatever source control tool you're using. Step 5 is renaming the old column so you can drop it. Because once all your data is migrated and your new column is created and your new code is shipped to use this new column, you can rename the old column and then you can just drop it all together. Иска да попитам защо всяко нещо заучено трябва да бъде тагвано. Не може ли да се тагват само големите промени, примерно major changes? Като best practice, да, по принцип вие може да направите всичко, което поискате, the major changes, но тук говориме, че всичкото това нещо е is part of one release, right? В смисъл, въпросът ми е моят point е следния, че the migration and the code are part of the same release, right? Да, вие може да си ги сплитнете, но после ще имате един голям мес. От моята практика просто. По принцип, тагването е доста... Както казвам, аз ако мене ме оставят, аз бих направила each commit should be a tag in a release. И това е много lean startup approach. Окей. Това е по-скоро за good bookkeeping. Защото ако ви искате после да правите rollbacks of a release, нали? Какво ще кажем тогава? Ако migration-ът ти е, примерно, не е тагнат, а пък кодът ти е тагнат и for some reason ти трябва да се върнеш към някакъв определен релиз в твоя код, как ще стане? How do you know what migration is part of that release? It would be a mess. Има ли логика това? Идеята беше такава, че смисъл като се къмитва, не знам, от моята практика не винаги се къмитват работещи версии, просто, т.е. не всичко работи като къмит. Т.е. днес си работи върху нещо, правиш къмит и просто не го тагваш, защото не е работещо. На 100%. Т.е. не са изчистени бъговете. Да, но ти няма да искаш да деплойваш това нещо to production. Няма да го деплойваш, но не е Аз нужно... говоря тук за deployment to production. Okay. Sorry. Да. В твоя въпрос има много логика, когато става въпрос, че ти си в някакъв development branch, примерно. Ти си имаш някакъв твой branch, whether it's a feature branch or a local branch, and you're just testing it out. So I'm assuming that you are in an environment where you have development integration environments, right? So that you go through the cycle. Много добър поинт, благодаря. Трябваше това да кажа в началото, че да, тук вече говорим за код, който е естествен на девелопмент, на стейджинг, в зависимост там какъв ви е вашия сетап. Тук вече ние сме готови за release to production. Нали? Защото ти в девелопмент и в стейджинг може да си дропваш база данни и да си правиш много други неща, supposedly, които не са чак толкова critical, защото нямаш live users на тях. Окей. Когато стане въпрос за production, тогава вече оттам идва този need to tag. So you can label your releases very clearly. Otherwise, if you don't know which migration was part of which release, things get very messy. Тоест, стъпките, които са описани за това да си change a column type or to rename a column, they're very similar in nature. Yeah, they're very similar in nature. Естествено, всяка от тях ще си има някакъв детайл. Аз мога да ви дам един пример за такъв детайл от миналата седмица. Имах ситуация, в която правиме new feature. We're releasing a new feature, and this new feature is related to companies and interviews. Okay? So we have an enum type in Postgres, which represents placements. Нещо си, примерно в нашия случай. Да, обаче ние решаваме, че на новия ни дизайн има нужда от нов enum. Да, обаче enum не е толкова лесен, като да добавиш нов column to an enum in Postgres is not as easy as altering it. No, you have to drop it and then you have to create a new one with the new fields in it. И вече за това ще има доста специфични случаи, в зависимост от базата данни. Примерно Postgres не локва на апдейти, както MySQL. Okay? Не локва
таблиците. Има няколко случая, в които... So, what happens if you want to... I'm going to go back. I'm going to finish this up and then I'm going to talk a little bit about the tips that I have for this. What happens when you want to delete a column, right? So we have an existing table. It's got a bunch of columns. We update our code. One of the columns no longer needed. We can just drop it, right? We're not going to lose anything. Well, what if you want to roll back? What if something got screwed up with your deployment and you really need to roll back? Well, what do you do then? So if we just drop the column, you can roll back in the sense that you can create it, but what happens to all the data? Of course, you can always have your DevOps engineer or whoever create a bunch of snapshots, and I can say, well, please recreate the data in that table from a snapshot, but that's ridiculous, right? Nobody does that, right? So we can do something like that. We don't delete that column. We add the new one while we're keeping the old one. We just rename the old one until everything is fine with the new deploy, right? Because then if we want to revert the deployment, we can just rename it to its original name. But it allows us to roll back safely, keeping the data without having to monkey around with DB snapshots or whatever else monkey around with. So, more tips. Test your migrations against a copy of your prod database. Now, this is an interesting topic here. And when I talk environments, that's what I meant. So I hope everybody who is a web developer and who is on a team or even on your own, even if you're just on your own doing a website for a customer, which is a very typical thing to do nowadays, then I hope that you have an environment where you test your code and your changes before you actually roll it out. So it's a good idea that you have a set of data which is quite close to what you have in production, right? Whether you mask it or, I'm not going to get into all the ways that you can get data from production to your staging or development environments. Okay, but it's a good idea to test there, okay? Because you can see how long it takes. Why if you have a set of data which is either a copy of your production or something very close to it, then the tests that you get to run on those environments are going to be very close to reality, because if in production you have 1 million records and in staging you have 100,000, things are going to be very different, right? Okay, so Postgres, for whoever uses Postgres, use concurrently for adding an index. And if you use MySQL, I would suggest checking out Large Hadron Migrator or something similar. Liquidbase is not a bad tool either. I've spent quite a bit of time on it. If you're a Java developer, you're probably familiar with it. I don't think there are any Scholar folks in here, unfortunately, but next time. All right, so more tips. More tips. I've put down some tips on what to watch out for. Beware of column caches in ORMs. My experience is that the culprit of all evil is not an ORM layer. It's badly written code or badly designed database. But you do have to be aware of your ORM, because many developers use it as a magic black box, but you do want to understand how it works on the inside, because there could be quite a few issues that come out of that, connection pools, etc. So one note on Postgres is access exclusive locks. Whoever is interested, you can read more about it online, but it basically has to do with foreign key constraints. So if you have a table which needs a modification, and it has a foreign key constraint on another table, but that table doesn't have any updates, it will still get locks on it. So it's something to watch out for. Eliminate long-running queries, setting log timeout. These are kind of relevant to Postgres in particular. Now, splitting your schema changes is a big deal. So it's kind of tied up to the way developers work. So if you have to develop a new feature that is very complex, how are you going to do it? It's good to split it up, right? And that's why I kind of like to think of the way we handle migrations and thinking about zero downtime deployment with them is the way you write your code. If you split it up into small chunks, if you split it up into small tasks, it will be much easier to handle. Your migrations will definitely be easier to handle. So if you
split your schema changes up, meaning split up your work in general as a developer, many times it's going to be up to your manager or whatever. So a few other things, problems become easier to diagnose, transactions around EDA are shorter, keeping your database up to date if you don't have a database person. So since I've got like a minute left, what I'm going to say is my tip for you is going to be in this process to categorize your changes. So you can categorize your changes by saying these types of operations do not require special attention and I can deploy my code without doing anything special. Those other types of changes will require special attention. So at the time when you start writing code, you can immediately identify, or in the process, you can identify what's going to be resulting in downtime and what isn't, and therefore take action. So some examples of adding column dropping, index, concurrent constraints, etc. A few of these things, which I said already, Postgres specific. So it will be database specific as well. Some stuff we cannot do. Let's say I've done this for our team at Power to Fly. We say, here are the things that we don't need to do special things for. Here are the things that we need to do special things for, and that's how we handle them. So, questions. Аз разбирам, че в твоята работа, в твой use case, миграциите са най-доброто нещо, но случва ли ти се да нямаш миграции и да ти се налага да правиш Zero Downtime миграция на база на практика, не добавяне на колона? Използвала ли си Vue-та точно в Postgres за абсолютно същото нещо, за да не правиш никакви промени по кода за това нещо? Не, но по принцип целият проблем идва от migration changes. Окей. В смисъл, тук проблема не идва толкова от самия код. Нали, смисъл, нещата са доста обвързани. Може да ми кажеш твой смисъл, да ми дадеш по-конкретен пример? Кейс е, работиш с чужд PHP код, който има нова версия, която ти не контролираш на практика. Моя кейс е по-често такъв от гледна точка на администрацията на това нещо. Това нещо няма ли API, с което да си говориш? Защо трябва да си говориш с база данни? Ти имаш нов код, който трябва да поинеш лайв върху новата система, само че той има промяна на базата. И сега, за да не променяме базата с неговите скриптове, които ще причинят даунтайма, това, което правиш view, което примерно при добавяне на нова колона работи едновременно и за двете, и за стария селект, и за новия селект. Абсолютно също нещо, което ти правиш с миграциите, но го правиш цяло на database layer. И тогава кода няма много голямо значение и може да го направиш чисто като DB admin това нещо. Zero Downtime, обаче изцяло в базата. Това е възможно само в Postgre и Oracle, но да, разбирам. Не ми се е налагало да правя такова нещо за сега. Да, това е друг use case определено. Use case, за който аз говоря, всичко е под твоя контрол. Тук става въпрос за една апликация с собствена база данни, но да, това е един use case. Thanks. Аз исках да попитам за преименуването на колона. Да. След като се мигрират данните, следващата стъпка беше да се започне да се използва новата колона в следващия релиз. Между тези две стъпки, ако се добави нещо... Trigger. That's why you need a trigger. В момента, в който добавяш новата колона, ти трябва да добавиш един тригър, който ще действа insert and update. Така че когато в старата се инсъртва или апдейтва нещо, или делитва, тези операции, този тригър ще прави същото и в новата колона. Тоест той ще работи, CRUD операциите ще се извършват едновременно и в двете. При самата миграция тогава ще се качи тригърът. Значи, ранваш миграцията, така. Включваш тригъра и чак след това си деплойваш новия код. Нали? Ясно, разбрах. И по този начин не се загубват данни в реално време. Adding a trigger is the key point. Да, аз питам, защото иначе трябва да се синхронизира по някакъв начин. Няма. По принцип зависи също и от technology stack, както дадах един малък пример с Ruby, общо взето Python и този SQL Alchemy, ORM, за който споменах, те действат по същия начин. Тригъра може да си го вкараш вътре в самия модел. Като small piece of code. Добре, да благодарим на Неда. Thank you.